Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс. Здравейте на всички от мен, аз съм Катака. Добре дошли, уважаеми зрители. 16-ти епизод. Превъртането на краш ли? Краш. Ей, това трябваше. Аз забравих да броя. Едно, две, е сега. Аз мисля, че винаги ме стреля. Той не винаги ме стреля. Да, хубаво, иска да кажеш, че депоредни. Да, знам, че си депоредни, ама не знаех, че... В смисъл, да, аз че... мен ми трябва малко време да го свикна с... Много е по-долу между, с смок ще почне да прати зигзаг. То моето, ако не го оцели, ще убива. Да, то не ти го праща да ти помага, да, да. Знаеш. Е, не, аз, да, не го отречу. Едно, две, сега. И аз нямам търпение, ако му стигна до втората част още днес. Е, ще стигна. Ама не знам. Всъщност, ама с тия две нива... Не, с тия допълнителната може мой... да не го бих. Други път да не стигна вече. Че са? Е, са. Нещо се бъгнах тук и... А то път това има някакъв радиус около него, който ти хваща. Да, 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 точно. Това също не го знае. Да. Нещо, нещо, са ще отръсна. Е! Да фак, ман! За много е зарибен. Просто е много зарибен. А, представам си, какво става след това, тъй да съм стигал. Да. Донеш пръсото! Изглежда това ми. Оп! Три. А това отзад, което виждаме цялото нещо, по което се катерихме и минахме нивата. Аз мисля, че ще го, накрая ще го пратиме там и той ще... Да, да. Да. Аз ги следим между това, като ти е вдясно, с някакви секунди се излиза от това. Бро. Чакай. А тук бъде искаш, нали? Не. Не. Това беше по-добре. Сега ще излезе това отдясно, виж. Ето, сега е вляво ще има едно. И едно вдясно. И то едното горе, едното долу, то е някакво безумие на безумието. Не можах нито едно от десно това. Али стреляй. Ай! Чина. А ти до второто ли стига? Да, още веднъж да, още до първото си. Не, не. Кое е второто? Деление? Не, не, още не му взимам. Му взимам, взех. Бро. Аз зато, че го... трябва да го увеличиш още веднъж. Да, да, знам, да. Да, видях. Видиш ли го? Ти зак, защото... Етва там. Не. Етва точно. Видя ли го? Не го видя. Марш малко. Това е тишто, бе. Така ли? Да. Цял не ползвам. Оп! Цен! Не се знае. Ще марчо. А що казваш и първоначално, че са три цяло? Не са ли три? Едното ли лаво и синьо? Да, мисченото ли е лаве нещо. Може и да съм да тунист. Не, не. Може и да е нещо. Сега ето, ето. Виж? Аз мога ли да клякам? А, не. Не мога да се мърдам напред и назад. Да. Е, как не знаеш да се дърпаш от тия? А, това зи... И сам минавам напред. А, той това зизака ни в пространството? Не, естествено. Добре, добре, добре. Чакай, чакай. Разгубиха ли те? Не, не, мислята ми е, че сега разбрах. Да, да, да. Ето как е разгонена в пъзване. Сега разбрах какво става. Чакай, хапна една бисквитка. По случай. Не, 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 виж какви бисквитки. Заради тебе, коце. Заради тебе. Чакай.
Мятай ги тия пръдни. 20. Дай я рейско. Е, пробвам. Удари го май, тази. Не, нищо не направи. Умря го, ръкле. Айде. Давай, ман. Чакай, аз бях на... Аз това бях на френ. Аз бях на сега. Добре, бе. Не ми се струва толкова тунен това. Защо умира, бе? Добър пласа. Добре. Какво умира? Виж, че ме разкъса това. Тия. Зигзаг ще. О, то е още супер много време. Още 4 епизода. Много времето. Още мят как не минах краш на това да. Анчарта. Какво не видя? Как не успява да мина с Анчарта тогава? Дали се надпреварах, още ме ядам. Защо? Много са. Пробвам го. Ай! Не се качили на бълна. Добре. Чакай се. Е, добре. Не знам. Я съм, че трябваше да стане. Трябваше да стане, братле. Ударих си го. Аре, заре, заре. Бра. Чакай се. Дай, а не сега няма да така. Зигзаг ще е токи, врачи. И още една зигзаг ще е. Не знай какво ще е нататък. Е! Е! Тя вярва, че пътува така. Леле, много се зарибих, гетача. Айде? Много съм зарибих. А превъртаме? Говори нещо и с чата, защото аз тук не мога да говоря. Ами че, но те си говорят нещо тяхно си, между другото. Някой игра с компютър 15-17 години с XP. С Windows XP? Minecraft върви ли? Стига. И си говорят за някакъв телефон, както сме на дисплея. Оп! Браво. Не можахме! Нищо, сега ги тръгнаме. Ще не се взели. Оп! Виж, е засърбяно съвъртле. Това никога не е добре. Когато особено се биеме с бос. Може точно да превъртаме и за това. Тук ли се? И двете с... Два хита едва. Победно. Да, не. Драма, а не изглежда толкова трудно. Да, не изглежда толкова трудно, да. Но също не е толкова драматично урачи. Много съм хайп, много съм хайп. Едва, значи Майнкрафт е това. Не трябва Майнкрафт, едва на два. Хаосър, привет машина. Много съм забъркал бац. Чай, че сме на някакъв бос тук и скандал е пълен. Перчевам как се вее във вятър. Да.
На Бакман! Как те подмина? На Бакман! Сега трябва да замена. Е сега. Е сега. Обаче сега има и цели. Цепи имам мрак. Даже от две сцени. Две изцели. Не може, говори! Две изцели. Е! Аз не знам дали другите не мога да ги видя, всъщност. А не, бях това. На сините пробва, давайте. Те тавайма. Аз ще звучавам. Е! Добре, но... ще го пръсна, разбираш. Даниел! Има още 10 минути. Ще го съсипя. Що съм on fire, майка? Съм on fire, не сме! Би-би-би-буп! Нищо така тренирам много. Много я скоци, моци, боци, воци. Кръг, хикс, хъкс, кръг. Кръгвай. Ай, знаеш, ботко, мой. Ще се побъркам и ще го сънувам, но ще го пръсна като малка крава. Е! Да. Долу с Оберион. Отново в играта. Гледам за всички. Всички въртящи се. Дай ги ти зелените, брат. Дай ги ти зелените, бе майка. Тенев, добър вечер. Значи гатаче, не знам колко минути остават, но аз това докато не го мина, няма. Действи ме? Тук моли си плата за цяла нощ. Удес на една час, това про... Е, аз ще ми си позвам. Десет на час ги правим. Аз ми се позитивно поставя. Само не трябва да си изстрелваме толкова рано като и с маски. Да, да, да. На първи удар още. Дай сега, дай. Ага. Тюлен? Що тюлен? Е, умре. Защо тюлен ли стико? Да, не знам. Сега тук ще ядем по две вабелтъка и почнем да пеем оперни песни с гитарщите. 3, 2, 1. Мишките бясни мишките. Много обичам да зациклям. Тичка ша. Ей, ти звучи въртва. Защото исках да като падам да го зацеля. Защото съм on fire. Тук съм пуснал Bows Mode. Тук три идваха. Едно отдолу, едно отляво. Отляво, отясно, долу, нагоре. Аре, изръпиш, как стрижи с теб? Само не искам да се стрижи с мен. Едно, две, три. Е, сега трябва да бъде. Шест. Едно и още едно. Ай са! Не също се бъде. Добро. Аз
искам, трябва до средата да стигна. Без да ми е взел маска. Е, тук много фен. Тук всичко се щупи. Да, беш толкова. Ти ще до 3-4 седмици сме готови. Може да новогодишен стрим това да игра. Чакай, защото съм on fire, бе. Пак ще ме боли отре палец. Помниш ли аз кога ти го казах? Имаше, имаше един път, да когато направихме някакъв тежък стрим. Не краш. Без да ме има ли? Защото има, при мен има някакви моменти на игра, не да краш. Има моменти, в които съм дай да подсъкаме и в един момент гатачи искам да пръснат всички нива и не издържам. И тогава, и тогава е било в такъв момент. Да, да и сега в момента е. И... Ужас. И дай ме болеш пръста после. Какво слабни нива имаш от тази игра, бро. Мога вярвам, че служа. Няма нищо да свърши. Също сега започвам. Има втора, трета част. И като ги свършим ще взе четвърта част. Май за първи път ще ми мина това, ако го мина. Така ли? Ми слаб, да, ти го мина. Браво. Ой! Сега почва трудно. Сега ли почва трудно? Сега какво е? Сега къде ще се, да? Брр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 рr Чети някакви неща, защото... Какво е? Лис, L-I-S. Life Strange. А, Life Strange, някаква дата за епизод 2 на Life Strange. Аз поне не съм видял. А ти, ти изигра ли? Изиграх първият епизод. На... Да, го чу всичките епизоди, нали? Лека. В смисъл... Калин Прашков, лека. То става просто за Before the Storm. Да, задължително. Аз мисля, че той иска ти да качи втори епизод от поредицата, но ти сигурно си качил вече. В смисъл, той пита за втори епизод на цялата игра. Да, да, да. Тук е много фен. Не си, бе. Много, не си много. Не ще се разсеях с тези епизоди. Хъмбъл бъмбъла, нещо се бъгнал и не става аутласт. Хирото машина, привет! Да, привет. Забравяш ли с това тениска съм? Брат ти там ли? Специални поздрави. Огромни благодарности за подарък. Добре ли? Ще какво стана? Бърна от екрана ли? Да, май. Добре, ако седа на задната такова. Те така реално летат по-дълго време. И да. А така се крих. Стан се крих. Да, и това бе. Да, никога не трябва да стоиш по-оглите, защото не знаеш. Това е нещо да... Пръскам ли? Пръскам. Но съм хайпен. Няма да ти дам да играеш. Добре, не, давай. Всичко на ред. Оп. Аз искам да видим това нещо превъртяно вече. Някакси. Не знам как, някакси. Чакай се. Аз не трябва. Чакай. Как не го фащам? Поудал съм. Не. Къде са маските? Кое? Маските къде са? Аз чух къде са маските, викам. Не, толкова маски.
Ела ми тука, картерчета. Въпрос по публиката. H1 или PUBG? H1, Z1 или... Да, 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 да знам. Кое ти харесва повече? А, 87 снимаме между епизодите на Life is Strange. Ими чакаме, чакаме. Аз не се притеснявам, сега тук първо толкова игри ще има. Сега се знам. До феврари, март ще се пръсне. Така че изобщо не го мисля. Къде са маските? Всеки път между като кажеш маските и чувам маските. Маските ли? Да. Айде, дай, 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 чай, че много съм забъркал. Пържолите ми не стрелят. Аз ще хапам пържолите стрелят. Ти ще хапаш. Да. Ще знаем едно филмче нашо. Първо може да си гледам Game of Thrones целият 6 сезона на ООО. Седа. Аз ще играя още 3-4 седмици. Що се набих сам, бе? Два пъти, бе. Това е много тежко. О, мани на... Лофенштайна ще е скандален, няма как да не е. Власковица трябва да се забърка тежко. Абсолютно. Може да човече ще има версия за Nintendo Switch. Да. Това се бъде. И още нещо май беше. Скайри ми опускат. Може ми... Четах, да, четах някакъв. Това са трите гневи сгора, които са мултиплатформи. Всичко. Слабериона, сега се сещаш ли с какво става? Сега е до този момент, в който почваме да умираме на по-лесно. Да, да, да. Изнервения момент. Искам да го още един път да го ударя и да съм с две маски и това ми е ултимата. Това ми е... Смайна кулата. Да. Свърши. Бяч, плиз! Зареби става толкова нужда. Ми се поигра. Чай, че тук две думи и една мисъл на страни и всичко свърши.
Това ще правя последна врата. Да, бе, да, бе, днес ли, кух си, превърти го. Е, не, ще... Аз ще изпращам позитивни... Вайбс? Да, точно към те. Какво знаеш това? Със сигурност не е прежолица. Със сигурност не е прежолица. Това колко си писали. А я виж чата какво става. Виж на хирата. А ти гледаш на сор. Извинявай, бе. Ще че се да. А се. Чай, че го бъдам. Ще видим, че пишеш някакви неща. Аз не мога гледам. Ще проблем. Нещо имам ги двете. Това е за пъпи за Edge One Zero. Какво ще правиш ти по рейца на кампанията на Call of Duty World War 2? Да, много. Както на Battlefield 1. Много вероятно. Какво се нещо тога так излежа по-добре от тебе и е по-красив? Така пише са, не знам смисъл. Не ми сигурно, защото е така. Айде, брат! Не знам дали съм с две маски или с една, ама... А, това не го пише, какво се сбива. Тук е много трудно да го нехакнем живот. Тук е много тегло в това край. Пусни картечницата и скандал. Значи като си изгубя живота с зеленото и направо е сълза. Двойно прецакна си. Цък. Пърста след картежницата. Не знам, то освен сенсъри. Натиснаме майка! Обаче музичката към пак е после това. Тупо. Доктор Неокортекс. Малко да модифицираме физиономията. Логиката е страшна. Той се набива, врач. Какво беше този глас? Чай, че гледам. Аре, брат! Къде е тази картечница? Аре, брат! Къде е тази картечница? Оу... Ти уминали още веднъж ли? Аре, брат! Се имам каска! Аре, брат! Къде е тази картечница? Че съм on fire, майк! Браво, скоцът! Машинирана, значи! Не, не мога, бе! Не мога, бе! Тя ме ирада, бе! Не, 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 смисъл, не мога нещо е така просто да стане... Се пръсна тук и ще... Ей, изпечели го маската? Е, много ясно. Ех, машини е обаче. Ей, пържолите. Кеф. Добре, кот се продължава ти. Нещо превърди там още. Превърди втори път игра. Аз ще превърт още веднъж. Toys for Bob. Искаме играчки за Боб. Къде са ми играчките за Боб?
Някакви алхимии тук има. Ще... Щупихме го тоя краш. Само няма да ми се прави тоя краш на мене, майка. Само няма да скипвам. Какво да ви кажа? Колко пъти? В смисъл, ние продължаваме. Тя тая поредица няма да свърши. Това по никакъв начин не е края на... на каквото иде. Имаме две заключени нива, т.е. две такива някакви забранени нива, имаме краш 2, краш 3. Нещата те първа започват. Но искам да изкажа огромни благодарности на всеки един от вас, който беше част от нашата поредица. Особено на тези от вас, които бяха на стрима. Защото тия, които бяха на стрима през всичките тия епизоди, знаят колко пъти сме повторили по един епизод, умирайки не повече от един-два пъти. Благодаря ви, че бяхте част от това. Продължаваме напред със следващото, защото това изобщо не е края, а е просто някакъв междинен край. Краш продължава машини, лайк ако ви е харесало, дизлайк ако не, блога на Гатака, който стои тук в празен стол, защото пържолите идват, и ще се видим скоро в продължението с безкрайните нива, с краш 2 с всичко останало. Чао-чао от нас, машини, всичко най-добро.